Здравейте, приятели! В момента сме в Кранево, където хората протестират, жителите на селото протестират срещу неглижирането на селото от страна на община Балчик. Вижте какво казаха те. Толкова години фестивал, който се е винаги в Кранево се е организирал, сега в Балчик вече. Което не е законно според мен, най-малкото. Така, претенциите на вашите съграждани относно инфраструктурата? Инфраструктура, да. Малки деца, доста малки деца има в селото. Като цяло не само на нас, на туристите, на туризма, на всичко. То виждате, айде тази улица сега е в ремонт, нали? Съответно ще бъде асфалтирана, но другите. Не знам дали сте обиколили доста дупки, доста разкопано от ВиК, оставено така, просто забити колчета, ленци, точка. Да, казаха ни, че дори тези улици, които са в ремонт, се проточва ремонта. От януари месец до сега трябваше да е по принцип казаха, че е до края на май. Сега може да стане. Да. Може да не стане. Относно тази подписка, която е инициирана за преместване, Кранево към община Варна. Разбира се, че мисля, че всички ще са съгласни. Защото Балчик явно доста спънки ни правят, за да не се развива самото село. Все пак сме туристическо селище. Може да не сме някакъв голям курорт, но почти всеки отдава под наем някакви стаички, голями хотели има на брега на морето. Според мен тази инфраструктура не е нормална. Добре, да. Защо сте тук? Защо съм тук? Светлана Мавретина се казвам. Защо сме тук? Защото селото абсолютно нищо не се прави от години. Специално за фестивала на цацата последния момент ни беше отнет. Какви са причините? Все още не се знае със сигурност. Но това си беше една традиция. Даже логото си беше фестивал на Кранево, фестивал на цацата Кранево. 2025 последния момент го смениха, за то се е знаело, но никой не ни информира и така последния момент беше много лошо, нали, да се случи това. Нямаме нито събор, нито фестивал, нищо не се случва в Кранево. И не само като хора, които, нали, имат бизнес и така нататък, просто като хора, ние искаме да живеем на чисто място, на подредено, с знаци, с табели, с легнали полицаи, с чисто да бъде. Като излезем да се разходим, да можем спокойно да се разходим. Не да сме в дупки и не да вървим по пътя. Искаме да вървим по тротуари, които са почистени, да не е в треволяци всичко и казани по пътя, не се изхвърлят редовно. Нали, това са много стари проблеми, които много години вървят в Кранево. И апелираме към община Балчик най-накрая да се предприеме нещо сериозно, защото ние тук плащаме доста скъпи данъци. Това мога да кажа. На коя телевизия? Няма значение. Добре. Ето тук живея през две къщи. Значи 2 месеца стана, откакто ни разкопаха улицата, вкараха ни тръбите, платихме си, за да ни вкарат тръбата от пътя до шахтата и той зато изкъсаха ми пломбата. Отидах в Балчик, платих квитанция, ето, ВиК-то, да дойде техник да ми сложи пломба. Стана 2 месеца, се отлагат след празниците, след Гергьовден, след Великден, след не знам си какво и аз постоянно чакам. Нашия ВиК е в болнични. То с някакъв си Тодор Благоев от Балчик лъже на постоянно и не идва да ни сложи пломбата. Името си да не кажете, само че това е съвсем различен проблем и той не е отправен към общината. Да. Името си да не кажете. Не, това е. Просто. Името си не кажете. Иванова, госпожа Иванова. Първото име с Димитричка Иванова. Добре. Но това е към ВиК. Ние от Пелска, председател на обществения съюз. Представлявам почти всички хотелиери и ресторантьори в Кранево, които упражняват дейност и чинно плащат много, много високи данъци. Само последното увеличение в третата съставка на такса смет, което не касае само бизнеса, касае абсолютно всички жители на селото,
и е относимо към поддръжката на обществените площи, е увеличено с 5 пъти. От 0,59 на 2,5 промила. И всеки го е усетил, който е отишъл да се плаща данъците по джоба си. Значително. За фестивала самите Фестивала се оказва, че това е каприз на един общински съветник. От последното изявление на господин Ангелов ние оставаме с такова впечатление. Отива общинския съветник заедно с организаторите и казват: искаме да го преместим в Балчик. Извинявайте, това по никакъв начин не уневинява общинския кмет, защото аз лично смятам, че той е който плаща, той определя. Освен това, имаш календар на проявите на общината. Има програма на общината. И в качеството си на НПО, което се занимава и е насочено Обществен съвет по туризъм, аз лично ще сезирам съответните органи за това, за мен, незаконно действие. Запомнай.